Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Явор Беров търси причина за по-доброто представяне на ХААС на студени писти в сравнение с скоростта, която имат при далеч по-топли условия. Като всички видяхме как в Канада на студената писта те бяха с темпото на лидерите, а щом се стопли, намалиха темпото. На какво се дължи това? На различната конструкция на автомобила или на избора на настройки, който те успяват да направят. Значи ХААС наистина работи много внимателно с техниката, която има отбора. Знаете, че те не влагат толкова нови компоненти, колкото останалите. И в най-голяма степен разликата в представянето им идва наистина от добре намерения в някакви условия начин на работа на колата. Специално в Канада те просто избраха доста по-високи крила в сравнение с останалите и това им даде отлични резултати в квалификацията, защото пистата беше мокра, беше студена и тяхното ниво на притискане реално беше по-високо от това на останалите. Така че в хода на състезанието с тези по-дълбоки крила, с по-голямото притискане, може би щяха да загубят скорост така или иначе, без да стане този проблем с задвижващата система на Мик Шумахер или пък инцидента с Кевин Магнусен с Хамилтън в самото начало. Но като цяло, отбора наистина работи с много по-ограничени ресурси, въпреки бюджетния таван, те изобщо са много далече от него, но успяват в конкретни надпревари наистина да настроят колата си добре. И сега, ако имат шанс в някои от следващите етапи на първенството отново да намерят верния път, да накарат колата си да работи добре, дали ще е топло или студено, не е, може би, от такова значение. По-скоро тя да има съвпадение на условията с начина работа на колата, която като цяло е доста добре конструирана, използва доста компоненти от Ферари, което също им дава едно добро предимство. Но, затваряйки въпроса, специално в Канада, причината за този наистина феноменален резултат, трета редица на стартовата решетка, беше в избора на настройки. В това, че колата им беше с много по-високо ниво на притискане от останалите и когато е мокро, с интермедии и в крайна сметка те работеха по-добре от другите. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.